В събота се видиме на Бистрица, на резиденцията на Илия Павлов, горе на Бистрица. Викам, добре, аз съм в Варна, ще дойда. Пристигам в събота, отивам, не ма го забравя, това е 2002 година, световното първенство, не знам къде беше, някъде Япония, не беше в Южна Корея. Япония ли беше, да. Помня всички, като отидох на тераста, господин Павлов преговаряше, водеше някакви разговори с Ахмед Доган и с Вежди Решинов. Си говореха нещо техни и викал, изчакай, ние седнахме вътре. Помня си, че гледах Англия-Аржентина, този матч вътре, докато го чакаме. Няма как да го забравя. Излязахме, седнахме на терасата, дълъг разговор. Емо Данчев беше разговорите и господин Тодоров, който беше тогава изпълнителен директор. Илия ми показа, вика, искам ти и Сашо Станков. Сашо Станков беше предната година треньор, да водите отбора до година. Много интелигентен. Аз никога не съм крил, че Илия Павлов е човека, освен баща ми, който най-много ме респектирал и съм имал така нужното уважение и респект към този човек, защото той говореше много някакси, много изискано, на наш език казвам. Аз му казах, слушах и му викам, добре, господин Павлов, само да питам какво значи двамата водим отбора. Вика, двамата заедно да сте. Към виж, по състава на Ези Тура, на нещо, аз пет, той пече. Ама викам, ако стане в 70-та минута да правим смяна, аз викам Гошко, па той вика Пешко, как ще стане тази работа? Трябва да си удариме по един шамар ли?